Пижама парти номер епизод 3. Здравей, Синдерела, здравей, Ариел. Искаш ли на това кафене? Да, ще беше приятно. Хайде да си поръчаме нещо. Здравейте, какво желаете? Още бихме искали... не знам какво има по менюто. Сега отивам да видя. Имаме яйца, имаме бисквитено мляко, имаме сирене, имаме пържоли и това е. Какво ще желаете от тези? Аз искам едно сирене, а ти, пепеляшка, аз искам малко яйца. Добре, идват веднага. Излезте навън, аз ще ви ги донеса. Хайде да седнем. Хайде, седни с мен, Синдерела. Добре, идвам. Добре, кога ще дойде сервитьорката? След малко, може би. Ето ви храната. Благодаря. Ще ви донеса и шоколадовото мляко. Ето ви бишкотеното мляко. Благодаря. Благодаря ви. Вкусна храня. Беше много вкусна. Хайде да си тръгнем. Добре, хайде. Забравих, че трябва да платим. Хайде да платим. Добре. Ела с мен. Хайде. Колко е сметката? 2,30. Ето, няма защо. Чао. Чао. Беше много хубав обяд, нали? Да, хайде. Искаш ли да отидем някъде? Не, спи ми са и на мен. Аз отивам вкъщи и аз. Чао!